Здравейте на всички, добре дошли отново в каналът на Кико. Правя тези две поредни видеа, за да ви покажа как бързо и лесно може да прехвърляте данни от вашият стар телефон Xiaomi към новия си телефон, евентуално. Бързо и лесно, безжично, с помощта само на вашата Wi-Fi връзка. Приложението се казва Xiaomi или споделяне и стандартно го има заложено в моделите Xiaomi. Но ако го няма, евентуално може да си го изтеглите от Google Play Store. Много приятно приложение, достатъчно е да го отворите. И имате два варианта да определите кое устройство към кое ще изпраща. Например, това е устройство, което изпрати, а тук даваме получаване. Така, тук трябва да дадем разрешение, да включим Bluetooth, а тук трябва да маркираме евентуално снимки, които искаме да изпратим, да речем. Натискаме следващо, тук на този, тук даваме изпрати, тук също на този трябва да активираме, имайте предвид, че ще ви трябва Bluetooth включен и местоположение. Ако, разбира се, е включено, няма да ви го изисква. Натискаме следващо, тук даваме разрешаване и както виждате този телефон иска да сканира този QR код. Сега ще го сканираме и ето започва прехвърлянето. Само вижте каква скорост, за 2 секунди бяха прехвърлени близо 10-12 снимки. Просто приложението е страхотно, затова имайте на предвид, когато ви се наложи, просто го използвайте, ще ви върши работа. Това беше от мен. Надявам се, че идеята ви е била добра и ви е харесала. Затова ударете лайк, подкрепете каналът ми, абонирайте се задължително и камбанката, за да не пропускате следващите интересни видеа, които предстоят. Чао!